Уважаеми зрители, добре дошли отново на националния стадион Васил Левски за второто полувреме на двубоя между отборите на Локомотив София и ЦСКА. Червените водят с 1-0 след гола на Спас Делев в третата минута. Още две спорни положения в наказателното поле на Локомотив. Виждате първото от тях. Ето го още по-спорното, което според мен с лявата ръка Костадин Стоянов избута Преслав Йорданов. Общо взето положението е 50 на 50, както се казва, но в крайна сметка съдията не отсъди Дуспи при двете ситуации в полза на Локомотив София. Едно първо полувреме, в което играта на ЦСКА най-вече беше на приливи и отливи. Общо взето оставаме с впечатлението, че ЦСКА не се раздава на 100%. Естествено, убиват темпото и твърде лесно мисля, че ще стигнат до успеха, но тази греда на Преслав Йорданов в 30-та минута само ни подсказва, че Локомотив няма да се предаде лесно в днешния двубой. Иначе по-чистите положения бяха пред вратата на Галев, освен гола, разбира се, на Делев. Още две положения и едно, което топката не попадна за втори път в мрежата, благодарение на Милен Лахчев, който изчисти пред гола. Отбора на Локомотив София вече е на терена за второто полувреме. Няма смяна от тези 11, с които Деян Петков започна двубоя, което ми дава възможност, докато излезат футболистите на ЦСКА, да ви ги изчита отново. Локомотив на вратата с номер 84 Галев, 8 Романов, 9 Преслав Йорданов, 10 Марчо Давчев, 11 Кристиян Добрев, капитан на отбора Милен Лахчев с номер 14, 16 Искрен Писаров, с номер 21 Коста Янев, 25 Илян Гаров, 28 Атанас Атанасов и с номер 88 Румен Горанов. Малко повече зрители от момента, в който матчът започна, но не повече от 4-5 хиляди на трибуните на националния стадион Васил Левски. За този първи кръг 119-ти матч на ниво А група между Локомотив София и ЦСКА, с подчертано предимство на червените в досегашната история на този двубой. 57 победи за ЦСКА, 25 за Локомотив и 36 равни матча. Това е гола на Спас Делев в третата минута, получил чудесна топка, ювелирна от Мишел Платини и използвал празнината между Кристиян Добрев и Лахчев, за да открие резултата. Последните 5 години домакинските мачове на Локомотив срещу ЦСКА завършват неизменно наравно, включайки, разбира се, и последния домакински матч на този стадион, тъй като Локомотив от миналото първенство домакинства своите мачове тук. Последните 5 години 5 равенства на Локомотив срещу ЦСКА, когато е домакин, и 5 загуби, когато гостува на стадион Българска армия. А иначе последната победа на Локомотив София беше доста отдавна и тя е свързана с един футболист, дал много и на двата отбора. Казва се Емил Гаргоров. Последната победа на Локомотив София е от 2002 година, когато на стадиона в Квартал Надежда червено-черните успяха да спечелят с 1-0. От тогава 18 поредни мача Локомотив няма победа срещу ЦСКА. В тези 18 мача 5 равенства и 13 загуби. Интересното е, че настоящия наставник на ЦСКА Милен Радоканов тогава игра 90 минути за отбора на Локомотив София срещу ЦСКА на стадиона в Квартал Надежда. А гола на Емил Гаргоров е последният победен гол за Локомотив София в съперничеството срещу ЦСКА. Начален съдийски сигнал на Александър Костадинов за второто полувреме на двубоя между двата отбора. Интересно е как ще променят своето поведение и бели и червено-черни. Като цяло може да се желае доста повече от скоростта на действията на двата отбора. ЦСКА започва с преса, която е преодоляна в този момент, но не беше достатъчно прецизен паса на Коста Янев към Искрен Писаров. Сега Грегори Нелсън намира свободния Зико, който раздава надясно за Спас Делев. Ще успее Спас Делев да стигне до тази топка, макар че не бе доста трудна. Получава и аплаузите на трибуните за своето усърдие. Грегори Нелсън.
Набързо и състава на ЦСК. На вратата Райс Мболи, 3 Жуниор, 5 капитана Янчев, 6 Коци Стоянов, 7 Делев, с номер 9 Платини с жълт картон от първото по време, 11 Бандаловски, с номер 18 Галчев, 19 Попов, с номер 27 Зико и с номер 29 Грегори Нелсън. Пас за Мишел Платини, който той няма да успее да догони. Ако не друго, то мачовете между ЦСКА и Локомотив София последните години се отличават с една изключително висока резултатност. ЦСКА успява да вкара от началото на настоящия век средно по 2 гола и половина на матч. Локомотив само по гол, но мачовете винаги са били доста резултатни. За този период ЦСКА успя да запише 2 много изразителни победи с по 5-1 и 2 с по 4-1. Делев остави за Платини. Добре се бори Гаров. Тодор Янчев сега. За Галчев. Бандаловски. Центриране на Бандаловски без проблеми за вратаря Галев. И дълъг пас за Преслав Йорданов, който сега се бори с Апостол Попов за тази топка. Успя да я гардира Апостол Попов. Интересна хореография направи агитката на ЦСКА с един светофар. Ето го. Стоянов за Марчо Давчев. Той е наляво към Кристиян Добрев. Центриране в наказателното поле. Отново Преслав Йорданов изпревари своя пазач и намери начин да нанесе удар. Има претенции Преслав, че Костадин Стоянов е играл последен с топката. Още веднъж повторението на ситуацията. Мина пред Костадин Стоянов. Успя да нанесе удар с левия крак. Макар и малко положение открили се пред Преслав Йорданов, той винаги търси топката, търси празните пространства, търси начина да я отиграе. Именно той бе и най-близо до гола, без замесен в една спорна ситуация през първата част на наказателното поле. Така че добри думи заслужава Преслав за изявите си в днешния матч до момента. Янев за Горанов. Той с много перспективен пас за Добрев, който той успя да догони. Върна към Романов. Романов успя да овладее топката. Отново Кристиян Добрев. Много неточно центриране на Добрев. Точно на главата на Апостол Попов. Това, което забелязвам в началните 5 минути от началото на второто полувреме. Желанието в състава на Локомотив София за отговор на това, което се случи през първата част. Със сигурност Радоканов едва ли е много доволен от своите момчета до този момент. Естествено, ЦСКА се гледа под лупа действията на този отбор и неговите фенове винаги искат силна игра и добро представяне. Да не забравяме, че ЦСКА тепърва започва своето участие в евротурнирите. Центриране на Давчев наказателното поле. Мишел Платини играе с глава. Той сега получава топката и празно пространство пред него. Тези самостоятелни рейдове не са му силната черта, но все пак Мишел Платини. Видяхте как преодолява първо Коста Янев, след това Атанас Атанасов. Задължителен жълт картон в тази ситуация за Атанасов. Още веднъж нарушението на закъснящ шпагата на Атанас Атанасов.
Топката вече беше далеч пред него. Свободен удар за армейците. Борис Галчев ще го изпълни. Дали пък няма да избере директния обстрел. Точно това направи. Изсипа топката в доста остро в вратарското поле. Искрен Писаров се пребори сега с другия Маник Спас Делев. Маник казвам, защото двамата са под 170 см. Понакъса се играта. Последните няколко минути. Претенции тук на Борис Галчев. Атанасов, Гаров. Марчо Давчев изпреварен от Тодор Янчев. Тодор Янчев успява да спечели преките си двубои с Марчо Давчев и до голяма степен да осуети действията на плеймейкъра на Локомотив София. Това до голяма степен влияе върху офанзивните действия на железничарите. Грегори Нелсън към Бандаловски. Разиграват двамата близо до тъч линията. Сега Грегори Нелсън връща назад за Галчев. Странно какво искаше да направи Галчев. Дали взаимодействие с Бандаловски или сам да играе, не ми стана много ясно. Писаров за Давчев, той към Атанасов. Отново Давчев. Не се разбраха Давчев и Коста Янев. Локомотив подготвил първата си смяна. Кристиан Добрев в борба с Адемар. Нарушение на бразилеца. Не съм, простете, не на Адемар. Коста Янев. Сега нарушение на Адемар срещу Искрен Писаров. Излишно пререкание между Спас Делев и Костадинов за отстоянието на футболиста от топката при този свободен удар. Грегори Нелсън отне тази топка. 3-3 в половината на Локомотив. Много неточен пас на холандеца. Ето е първата смяна. Мирза Мешич ще влезе в игра. Ново попълнение за състава на Локомотив София. Футболист от Босна и Херцеговина. Дойде от Рудар, Словения. Преслав Йорданов добре свали към Искрен Писаров, който сега има възможност да достигне тази топка и го прави. Ще използва ли скоростта? Точно това прави Искрен Писаров. Успя да преодолее Адемар, но след това притича Костадин Стоянов и успя да ликвидира тази опасност.